Без да one-two. Ти беше до тук. Ако беше до тук, я го извадиш, я не. Виж, да преди да се саботираш, ще извадиш. И тази година. Просто няма да... Виж тук. Не е до тук. Просто още. Без да се променеш, без да накланеш. Просто е. Не е да цапане. Не бързай. Карай я. Такой. Не си разсвеса такой. Пусти се спокойно. Спокойно. Не. Няма. Тибе. Спокойно ти мисли. Какво стане да снима? Ама няма смисъл да се... Ти се пускаш. Тя пускаш като подилни завадени. Тя ядно, нали? Я не го умеем. Просто си я пусти си я. Ти си я пускаш. И си пиеш. Но просто трябва да... Тя си е тази, да си я го умериш. Трябва да го... Си я пускаш. Без да това. Да мога да...